близките до рекорда 486 кг слънчоглед от декар бяха оженати при демонстрация на фирма Пионер в землището на монтанското село Хайредин. Той е засято с един от най-добрите хибриди на Пионер – P63LL06. През последните три години слънчогледовият хибрид на Пионер дава най-високите добиви, заяви при демо-жътвата агрономът Румен Илиев. Изключително съм доволен от този слънчоглед на година на площите, които са предвидени за конвенционална технология. Демек без използване на пулсари на експрес. 100% ще бъдат с този хибрид. Той е много лесен за отглеждане, много лесен за прибиране, защото, както се видя от сегашните кадри, въпреки огромната буря и страхотния порой, който е бил тук, растенията, които са полегнали, са много малки, докато имам хибриди на другите фирми, в които има над 10% полегнало. Агрономът Румен Илиев е доволен и от други характеристики на хибрида на Пионер P63LL06. Той притежава изключително добра кълняема енергия, пониква дружно и развитието му е много мощно в първоначалните етапи до 6-7 лис, което е много важно за конкуренция на плевелите. Полета са чисти, обработвани са доста добре и в момента наблюдаваме един изключително изравнен посев, без така наречените отскочки, което говори за изключително добра селекционна работа. Хибридът P63LL06 е устойчив на всички раси мана, които се срещат у нас. Той притежава и ген за устойчивост на синя китка OR5 за раси от А до Е. Слънчогледовият хибрид на Пионер има и други изключително добри характеристики. Високо маслено съдържание от порядъка на 44 до 47% масло. Също така хибрида се отличава с много висок потенциал за добив. След изключително високите резултати от добивите през тази стопанска година, фирма Агросантия ще засее през следващата 10 000 декара с хибрида на Пионер P63LL06. Какво съветва агрономът Румен Илиев за земеделските производители у нас? Би ги посъветвал да напълно да се доверяват на регионалните представители на фирма Пионер, защото са много добри специалисти и това, което те им зададат като технология на отглеждане на съответния хибрид, да го спазват много точно.